Асен ще го бие, бе? Там към дървото го... Леле. Еми като нямаш душа, не се занимавай с глупости, не се троши завода. Еми, няма смисъл. Обиколи бе, Жора. Долу чу го обиколиш. Почини малко, бе. И сега да запали, какво ще го правиш? Искам да го подпра някъде. Спри му бензин, го свали на земята. Ще моля го запал. Защо да го запалиш, ми го спираш бензина? И аз съм добри, само така го подпираш. Спираш бензин и на една страна. Е, тук не знам, мето това дали не е сипи. Кое? И тук натам да го. Тук навсякъде си, бе. А Жорка се умори много и защо се бие и той тук, не го знам. Некой друг ще пробва ли? Некой ще пробва ли? Аз бе. Еди! Каза ти го. Кой ми го каза това? Полицай. Кой? Добре, извинявам се, ако не съм ви обидил. Добре. Ако нещо съм ви обидил, се извинявам. Всеки е длъжен да се пробва, кой колко може. Жорка, ако можеш, ритни камъка като слизаш. Да. Той Жорката му само до това. Долу. Олег, ева помогни на Жорката, бе. Не е ровил дупки като тебе. Какво? Само част на горе карах се 60, не съм спирал никъде. Дупка на мои дроги ще 60. Андро, каза, че не си ги ровил. Как ти кажа, Андро, аз кога бех горе, той е бил най-долу. Как ти кажа? Андречо, има ли такива излишни, примерно една бройка? Чакай, само че след мене беше Евгений. Да опити го Евгений дали имал дупки след мен. Не имаше дупки. Те си ровили те дупки, те на мен ни говорят. По-после той не може да се кача, да си дроиш дупките, няма може да се кача. Виж, че не става, върни се, засили си това, по-ровиш дупки. Чакай, че тази за такова за деца трябва да се запали. Какво му работиш? Нищо щупи го. Кое се щупи? Това долу? Те ще го фанем с една планка, ще му направим. Аз ще го знам, те ще го залепят. Карбон ли беше това? Карбон. А ти свински опашки от тях ги знам. Им прибери, там ще паднат от кормят. Живот е. Еди, айде! Ти си горе? Ти не си го, до сега не си се качал? Ето, давай. Уморени се сипя не е различен. Не, от водата са станали толкова Не. и виж как ги отмете към това. Просто са уморени. Мето и там на една пътека караше с 5-10 км в час, разбираш. Там е друг път е карал с 50. Летеше нагоре. Уморът ти казва много. А какво е станало, Мето? Много са трудни тия сипи! Без гума! Много са трудни тия сипи! Без гума! Има ли от евро при? Не, избегах да не ме удариш. Абе, какво си направил с колената, бе? Абе, гума не бе, да? Имам ли? Направо кръвки. От на коленките. Да, обаче аз вчера карах и от... Той си изрепвали. Например, когато скоро скараш...
Коли втора? Колега, една мога да те потия. Повече чак до дома.